защото в принцип ми е пикарска. Той пък някак ще става доста по-топло, като аз съм отвън пък той е вътре. Е, това е Смиляница. Да. Пръстите ми имат сок от боровинки и под върху тях. Беря си боровинки. Чай. Сега ще имаме мет на камък и ще видим как се отрази на езерото 2. Но. Сме честно с него. В принцип и това трябва да е в пътя. И горе отиваме на кафявата мастила. Той връзки. Аз ще изям това шоколад. Аз настъпих. О, имаме втори. Къде има едно обаче? И то като много се насуят, то става той. Това изглежда много по-готино, отколкото изглежда в истинския свят. Ако ние овце като минаха вчера, беше някакъв ужас. Татко, за какво черпиш? За годишнината. От какво? От брака. колко Откакто години се направи? бракувах. 17 години съм бракуван. И за това черпя. Значи на къде сме? Там. Абе. Много малко. Татко, кажи една умна мисъл. Нямам умни мисли. Сещам се за една песничка, само детска. Как се казва? Трао. Не! Ти кажи една умна песен. А не, умна. Сменихме обувчета леко технично. Всъщност откъдето
Това го имам. Номер 7. Добре. Така ли става? Имаме хубава гледка. В хубавата ни баня. Прекрасна баня. С гъби има. Отглеждат си гъби. Те ли чай? Да. Иве, да поръчаме ли по една мекица? Пък някак ще става доста по-топло, като аз съм отвън пък този път. Защото в принцип не пика с камерата си. Ау. Там хижата. Ивайла, На цял ден. Не. Да, Не. ти снимаш Не. тази камера.